Чули вече? Канен съм на Карате острове, за да ме коронават за карате крал. Карате остров, не съм чувала за него. Стига, всички карате експерти ходят там. Но моето карате е стотици пъти по-добро от твоето, а не са ме канили. Може би си била най-добрата, но сега са открили нов номер 1. Има нещо гнило в Аламо. По-добре да те придружа и сама да проверя. Добре, Санди, може да дойдеш, за да видиш коронацията ми. Стигнахме ли? Да, ето там е. Защо мислиш, че е Карате островът? Не знам, предполагам. Карате остров. Здравейте! Карате кралят пристигна. Добре дошъл на остров.